Здравейте, мили и прекрасни момичета! И днес с вас е вашата онлайн акушерка Деси Костова. Днес ще си говорим за това как можем вкъщи, в домашни условия, да си направим тест дали имаме дефицит на селен. Както знаете, селенът е един от много важните антиоксиданти в човешкия организъм и има отношение към правилната работа на нашата щитовидна жлеза. Знаете също така, че всеки един от нас обича прости, достъпни диагностични методи, които може да направи в къщи, в уюта на дома си. И затова днес ще ви покажа един от най-простите тестове всъщност за дефицит на селен. Има медицински изследвания, които потвърждават ефективността точно на този метод, така че не се съмнявайте в това, че просто той е изключително прост наистина. Предполагам, че в аптечката на всеки един дом има водороден прекис или 3% или тъй наречената кислородна вода. Как да направите теста? Измийте си хубаво ръцете с сапун и ги подсушете с чиста кърпа или салфетка за еднократна употреба, докато са идеално чисти. Взимате 1-2 капки от кислородната вода и я слагате на върха на пръстите, точно там, където с тях се захващат предмети. След това изчаквате 5 до 7 минути и поглеждате всъщност, за да може да анализирате резултата. Ако кожата е побеляла, няма недостиг. Ако има леко побеляване, имате умерен дефицит. А ако голяма част от мястото, където сме накапали, е буквално бяла, то тогава имаме изразен дефицит на селен. Пример ще дам в снимката, която ще кача в първия коментар, за да можете да се ориентирате. Напишете ми отдолу под това видео дали сте направили този начин, за да се тествате дали имате дефицит на селен, и разбира се, може да ми сложите и вашата снимчица, за да я погледна и коментирам. Както знаете, селенът има едно изключително важно действие за пълноценната и оптимална... Риска на живото предаване. И оптималната работа на щитовидната жлеза. Един съвет, който бих могла да ви дам, е да консумирате просто по 2 бразилски ореха, сурови, всеки ден, за да може да профилактирате натрупването на дефицит във вашия организъм. Също така да знаете, че в нашата холистична академия за зачеване имаме специална фертилити йога за балансиране дейността на щитовидната жлеза. Вече имаме и резултат от една от участничките. 7 мм възел на щитовидната жлеза, просто в рамките на 7 месеца, 7 месеца и половина, вече е изчезнал, и то доказано чрез медицински преглед. Така че, мили прекрасни момичета, винаги има начин. Природата има неизчерпаеми ресурси, за да събуди нашият организъм за здраве. Направете теста за селен и ми коментирайте отдолу под това видео. Чао!